Господин Костински, започнахте подготовка за пролетния полусезон. Готов ли е отбора? Ами да, мисля, че сме почти готови да изиграем 17 важни мача. Така че почваме ги мач по мач. Първият е с Кол Марково, така че мислим за Кол Марково. Готвим се, момчета са здрави, с което е важно. Така че чакам с търпение мач. Доволни ли сте от подготовката, която проведахте? Да. Смея твърдя, че съм доволен от подготовката. Така и времето беше с нас. Само една седмица така беше лошо времето. Това, което бяхме запланували, си го направихме. Така че мисля, че са подготвени момчетата за мачовете. В последната контрола, поне в първото по време, успяхме ли да видим титулярния състав, който подготвяте за предстоящите двубои? Не, не мисля. Мисля, че имаме 15-16 равностойни футболисти, които за мен са титуляри. И мисля, че почти всеки матч има някакви промени. Така че тая дума титуляр, трябва всеки матч, всеки трябва да се доказва на терена, така че титуляр няма твърди. Доколкото успяхме да видим обаче, излизахте с доста креативни халфове, да не кажем, че нямаше дефанзивен. Това означава ли, че ще гледаме през пролета Черноморец в атака? Би трябвало да повече да атакуваме, отколкото се браним. Но мачовете ще покажат. Просто надявам се, моята философия така, че подборът трябва да атакува. При положение, че имаме някакви амбиции за по-горни групи, така че трябва да се атакува повече. А мислите ли, че е възможно вече, само казахте, амбиции за по-горни групи? Възможно ли е или преднината е доста сериозна от лидери? По-точно изоставането на Черноморец е доста сериозно от лидерите след края на есенния полусезон? Аз мисля, че съвсем възможно. 9 точки са... Има много равностойни отбори в нашата група. Така че точки се печелят, ще се губят. Важно е отбора да играе добре, да радвате привърженци, които идват. И мач по мач, 3 по 3, мисля, че накрая ще им повече за радост. Направихте ли селекцията, която искахте? Доста стойностни футболисти взехте, особено за ниво 3-та лига. Повечето са играли в 2-та лига, има и футболисти от 1-та. Да, мисля, че привлякахме така нужните футболисти на Черноморец, които да дигнат класата на отбора. Като единици добри футболисти, моята цел е да направя един добър колектив, защото само колектива побеждава. Така че мисля, че привлякахме тези хора, които ще изведа Черноморец там, където е място. Интересно е как се убеждава футболист, който е играл в елита на българския футбол, идва от отбор от ФБ лига в отбор от 3-та лига, макар и да се казва Черноморец. Еми, в течение на обстоятелства, просто така се получи, че да, прибрахме от А група футболисти, от Б група, така доста момчета. И как? Марката Черноморец на първо място, която е водеща в разговорите. Оттам нататък все още не е, че сме коректни. И това мисля, че също е така един голям плюс за нашия отбор. Няма излъгнат човек в нашия отбор. И амбициите на отбора, които са за по-горна група. Всеки иска да играе и да се бори за нещо. Казахте коректни. Означава ли това, че Черноморец е финансово обезпечен? За момента да. Всичко е платено. Всичко нямаме въобще никакви забележки към ръководството. Да. И за финал може би някакъв призив към привържениците на Черноморец? Ами да дойдат колкото може повече хора, да подкрепят отбора. Ние ще имаме нужда от тях. Така че надявам се да ги зарадваме. Нещо повече.